Здравейте хора, аз съм Алекс Ангелов. Днес ще отваряме карти на Clash Royale. Първи клип, може да направя поредица на клипа, да отваряме Clash Royale карти. Истински са. Това е... Аз мах 49 абонираните си на моят канал, дай да отварям. Първите карти ни са... Имаме дъвка плюс това. Разгале. Имаме Спарки. Първата легендарна. Що ми махаш картата, бе? Що ми имаш? Виж как ми къде картите. И отваряме. Принцес! Има принцес. Това са... Като моите. Боби. И аз ще помагам. Това е... Ти тук имаш като моите. Имаш като моите тук. Бейби дракон. Ама какво като моите? Представяй ги на хората. Що пък аз? Нали това е ти си ги представяй. Така. И... Скелече яко. Не ми върля дъвките. Те пак ще са майнар. Имаме майнар. Аз съм имал Night Witch и още го имам. Да, знам. Абонирайте се, гледайте му клиповете. Имам. Чакай. Чай малко. Имаш като моите. Ама няма като моите, няма като твоите. Имаме. Там, че имаш като моите. Теги се, че хората не могат да видят, защото не фигурира нас. Аз късам. Хора, имаме го. Може да му подаря. Кое бе? Барберен. Да. И това го имаме пак на... Принцес. Има пак принцес. Не отваря един пакет. Добре, дай ги сега, не дай ги. Имаш като моите. Имаме. Така. Така. Опа, стрелички. Една карта по една. Ще вземеш рокет. Това е дъвка. И така нататък. Грейвярд като моята. Грейвярд. Ти сега нямаш хубава. Чакай, дай. Това че бяха пакетите, това ще за клипа и бай-бай. Имаш като Не, чакай, трябва да представим и последните карти. Що? Искам всички карти да ги видят хората. И ви покажа. Сега да покажем легендарките ни. Добре, това е от неговия клип. Само да си намеря моите легендарки. Хора, ще спрем клипа за малко и ще се върнем след секунди. Как спираш? Сни го. Хора, извинете, забравили сме един пакет да отворим и ще го отворя. Защото е много глупав и го... Забравих го, какво да направя. Има пак дъвка, както знаете. Мои дъвки са... Имаме... Дето той го имам. Нямам го. Имаше. Нямам го. Нямаш. Не, нямам я. Добре. То бандитката е слаба. И да видим последните карти какви са. О, хора, имаме ги. Взимайте с такива карти заради дъвките. Някой ги взима, да, заради дъвките. Аз ще вземам всичките наведнъж. Да, бе. И да направим клип, където ти ядем всичките дъвки наведнъж. Хора, очаквайте клип, където се тъпчаме с дъвки и трябва да познаем думата или нещо подобно. Пишете в коментарите дали искате такова нещо. Аз направо ги тъпча. Ама не дей, нали ще правим клип? Дай курсивер. Чухай. Добре, вижте хора. Това с неговите. Това са моите легендарни. Бърни малко се да ги защитя. Чакай, така се прави. Да, благодаря. Слагай ръката. Имаме принцес на 2 пъти, който иска в коментарите може да ми каже да му я дам. Айде, служи яде. Майнар. Майнар. Имаме принцес, пак както ви казах. Ама не ги повтаряй. Последната Спаркито. Чакай малко, нещо тук бъркам. Аз ги ям. Трябваше да имам... Трябваше вчера ще да ги запазим. Знаеш ли що? Трябва да казваме, че я реши и това си го мислиме, че я реши и пак си го мисля. Аз ги дъвча направо. Добре, чакай малко. Искам да видя нещо. Къде са твоите всички легендари? Ги. Ама човек трябваше... Тих малко, че се бърка нещо. Имаш ли принцеса? Да. Къде ти е? Покажи го тук. Аз имам 2. Аз имам 2 принцеси. Ама мен трябваше да е това. Що?
Ай, ти си ги умътал всички карти. Добре, хайде. Това не бяха... Това са си моите карти. Добре, нещо сме се объркали. Тъпата бандитка. Да, това са ни картите. Покажи си твой. Чакай малко. И може да направим някаква поредица. От Clash Royale карти. Добре. Втори клип Clash Royale карти. На него е първи. Добре. Дай, може. Те ли ще ги покажеш? Аз ми си ги показал тези. Добре. Тези само ги подреждам. Първата е Ice Wizard. Втората, от моите приятели знаят, имам с паркито. Зато и аз имам. Нямаш го. Нямам го. В Clash Royale. Да, няма го. Еми. Lumberjack. Night Witch. Princess. Graveyard. И Ice Wizard. Това са моите легендарки. Напишете на кои легендарките са по-хубави долу в коментарите. С удоволствие ще ги прочита. И това за клипа, хора. До виждане. Абонирайте се за мен. И за мен. Без него. Не дай пуска камерата. Хора, само секунда, ще нещо пак стане.